позиционна си идеална. Така. И микрофона отпред, за да мога да чува долу. Така. Чуваме ли се? Ало, ало, 1, 2, 6. Действието... Проба, 6. Така. Действието се развива на бране на ябълки. Там казаха ябълки. Окей. Начало. Ма не ме докосвате постоянно, защото не мога толкова... Ще казваш постоянно, когато те докосват. Не мога, окей. Микрофона, така. Окей. Тихо сега. Окей, готови сме да почваме. Кой ще ме докосне? Кой пръв ще ме... Кой ще ме докосне? Кой ще ме докосне? Нали знаеш тази песен? Кой ще ме докосне? Кой пръв? Кой пръв? Кой ще ме докосне? А сега, първо червените или първо зелените берем? Розовите. Розовите най-добре. Ето ги порозовелите, от тях започваме. От порозовелите. Добре. Ето, новата машина, която ги бере сама. Влез. Цъвка. Камон! Гледай се. Влезе някаква цъвка и го запуши. Ти казах, зарови се, окей. Ще заровя ръката вътре. Някаква цъвка, браче. И откъде Паси иде? цъвката. Я дай погледна. И каква е мекичка такава. Сага е в чувала в цъвките. Пъпка. Добре. Това е чувала с пъпките. В цъвките, бе. Да. Чакай, къде е чувала с цъвките? До чувала с топките. Добре. Добре, с машината ще берем ли? Тя ще работи ли? Да, мисля, че трябва да я пробваме. Я дай. Връх. Айде, почваш от върха, нали така? Да. От върха. Много добре влизат. Добре, държ. Опа, малко излизат отстрани. Вода. Бързо, донеси вода, бързо. Вода. Бързо, че едва не удържам. Пари, човек. Изпуснах я. Изчупи се. Ужас. Камък. Бързо, дай ми камък. Камък. Бързо. Няма камъни. Дай камък, бе. Няма камъни. Няма камък, добре тогава. Трева. Трева. Ето тук има малко сено. Дай, сено, добре, сено. Сено. Да не се запали. Ти го задушаваш, добре. Ритник. Много хубави ритници и лъпи. Нали? Да. Мисля, че ще Ти ще я плащаш. Как така ще я плащаме? Така. А това виждаш ли го? Дърво. Това дърво. Палма. Окей. Окей. А да видим дърво срещу... Мале. Изчерпах се, човек. Не знам. В черепа ли те удари? Да. Изчерпваме много яко е тук, виж. Извинявай, дай ми това дърво. Айде да не се караме. Добре. Да вземем да слезем от тази скала. Не! Ще продължим. Трябва да го решим този спор. Алкохол. Ще трябва алкохол. Имам мастика, бе. Давай. И да ги носи. Аз тук имам 2 стола. Дай стола. Тук. На здраве. Чакай тук палмата. Така. Изпуснах шишето. Дай аз да пия. Ритник. Удари ми един ритник. Айде, аз ще ударя един ритник. И ти ще ми удариш един ритник. Само леко тук с микрофона. Добре ли беше? Удари ли ме вече? Да. Супер беше. Тръгвам си. Няма ли да берем ябълки? Ще ви кажете ли чао? Ще кажете ли чао? Чао. Стоп! Благодаря ти! Мерси. Аплодисменти за Мива. Чао и от мен. Браво! И тя получава уникална значка за теб. Гола на финала, гол! На финала ще се облечем спокойно. Тя го обещава. Едно активно действие.